Рано тази сутрин към 4:30 полиция и жандармерия премахнаха палатковият лагер на Орлов мост, както и пред ректората на Софийския университет. Акцията премина без блъсъци между органите на реда и протестиращите в района. Няма и задържани. Кръстовището при Орлов мост и пред ректората на Софийския университет вече е освободено за движение. Със сериозни сблъсъци, с обгазени и с арестувани хора премина 56-тият ден на антиправителствени протести. Пострадаха полицаи, протестиращи и журналисти. Напрежението продължи през целия ден и почти през цялата нощ. След 21 часа група протестиращи започнаха да замерят кордона от полицаи пред сградата на Народното събрание с яйца, с пластмасови бутилки и бомбички. Последваха арести. По-късно вечерта служителите на реда разшириха периметъра на охраняемата зона и се стигна до нови сблъсъци. В отговор бомбички, кенчета, столове, колелета, павета и всевъзможни предмети полетяха срещу униформените. Към 23 часа в района на триъгълника на властта беше позиционирано и водно оръдие, което така и не беше използвано. Протестът приключи минути преди 1:30 през нощта, когато протестиращите се разотидоха. Преди това бяха отблъснати и разделени на две от униформените. Арестуваните през деня са 35, а вечерта над 60. Част от тях са били в нетрезво състояние. Старши комисар Антон Златанов от СДВР посочи, че над 100 бомби са хвърлени по униформените. От полицията отново призовават гражданите да запазят мирната форма на протест и да не се увличат по проявите на агресивно поведение.